Благодаря ви, уважаеми господин председател, уважаеми министър Желязков. На мой устен въпрос от 17 декември 2019 година, вие отговорихте в пленарна зала на 17 януари 2020 година, че, цитирам, няма изискване държавата да посочва свой представител в органите за управление. Към настоящия момент държавата няма представител в управителния съвет на Параходство Български морски флот АД. Независимо от горното, аз чакам свикване на общо събрание, за да поставя този въпрос. Затварям цитат. И тъй като става дума за фактически подарени на купувача над 133 милиона лева обществени средства, моля да отговорите на следните въпроси. Как така от 2008 година, т.е. веднага след приватизацията, до 2016 година, т.е. 8 години, държавата имала представител в управителния съвет на Български морски флот АД, а от 2017 година вече няма? Кой представител на правителството е наредил да се направи този скрит подарък на приватизатора и той е бил оставен да се управлява безвъзмездно над 133 милиона лева народна пара? Пояснявам, това са средствата, които той не е заплатил при приватизацията на 30%, които са останали формално собственост на държавата. В периода 2009 ноември 2020 година правено ли е писмено или устно предложение от представител на държавата на общо събрание на Български морски флот за разпределение на дивиденд в полза на акционерите, в това число и за държавния 30% дял? Кой е направил предложенията, на коя дата и в каква форма? В периода февруари-ноември 2020 година, вие лично, като принципал на 30% от Български морски флот, посещавал ли сте фирмата, срещал ли сте се с нейното ръководство, на коя дата, в какъв състав, с какви искания и конкретни резултати? Опитахте ли да обвържете и в каква конкретна форма плащането на държавни помощи на Български морски флот АД и свързани с неговия частен собственик фирми, все още неплатените от него груби нарушения на приватизационния договор и дължимите по този договор неустойки? Благодаря, господин Гечев. Не го приемайте като коментар, но то по-скоро това беше запитане, тъй като задавате доста въпроси и не знам дали ще стигне времето на министъра да отговори. Заповядайте, господин министър. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Гечев, условията за приватизация на Параходство Български морски флот ЕАД са определени със стратегия за приватизация на Параходство Български морски флот. Стратегията е приета с решение на Министерски съвет номер 109 от 21 февруари 2007 година. Съгласно стратегията за приватизация, за продажба са предложени и съответно е осъществена продажбата на мажоритарен пакет акции от капитала на дружеството. Можем само да предположим, че целта на продажбата на мажоритарен пакет от акции е била да осигури на инвеститора възможност ефективно да управлява дружеството, самостоятелно да взима и изпълнява важни за неговото развитие решения, включително като изпълнява поетите с приватизационния договор задължения. За една немалка част от задълженията по приватизационния договор държавата е ограничила възможностите на купувача с определен от нея срок, като отново предполагам, че целта е била държавата да придобие увереност в сериозността на инвеститора, неговата отговорност в управлението на актива и правилност на взимането от него решения, свързани с устойчивото икономическо развитие на дружеството, запазването и разширяването на позициите му на фрахтовия пазар и като цяло постигане на цели, поставени от държавата пред инвеститора. Сред посочените задължения, които са ограничени със срок, е задължението на купувача в съответствие с член 4.5 от договор за приватизация на параходството, сключен 8 август 2008 година, да осигури участие на представител на държавата в съвета на директорите на дружеството за период от 5 години, т.е. до 2013 година. След изтичане на този период, купувачът няма задължение да гласува в общото събрание за назначаването на такъв. Доколкото договорът е сключен през август 2008 година, съображенията на държавата по тази част от въпроса следва да бъдат отправени към този момент. Потвърдението, което вие излагате в вашето питане, е, че на приватизатора е бил подарен близо 133 милиона лева обществени средства. Ви обръщам внимание на начина на придобиване от купувача на предложените за приватизация 70% от капитала на дружеството чрез продажба, чрез заплащане на постигнатата цена, което само по себе си изключва
предполагана безвъзмездност. Става въпрос за 440 млн. лева за 70%. През периода 2009-2020 година Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията в качеството си на управляващ правата на собственост на държавата на 30% от капитала на дружеството гласува основно против приемането на предложението на управителния съвет, одобрено от надзорния съвет, реализираната печалба на параходство Български морски флот за съответната година да бъде отнасяна в неразпределена печалба от минали години. Тоест винаги в посочения период заявяваното от Министерството е било печалбата да се разпределя между акционерите. Купувача по сделката и българската държава, съответно 70 към 30%. Условията за вземане на решение по този въпрос, както впрочем и по други въпроси от дейността на дружеството, са предопределени със стратегията от 2007 година и договор за приватизация от 2008 година. В рамките на мандата на сега действащото правителство, Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията ежегодно прави предложение част от печалбата на дружеството за съответната година да бъде отчислена за акционерите, съответно дивиденд за акционерите при условията и размери не по-малки от 50 на 100 при спазване на изискванията на член 247а от Търговския закон. Предложението се отправи от упълномощен представител на българска държава на всяко редовно общо събрание на акционерите на параходство Български морски флот АД, на което се приема годишния финансов отчет на дружеството. В пълномощното, което издаване за гласуване на редовните общи събрания, изрично се посочва пълномощникът да направи горепосоченото предложение, както и да гласува против предложението печалбата съответната година да бъде отнесена в неразпределена печалба от минали години. По въпроса ви, дали лично като принципал на 30% съм посещавал фирмата, срещал ли съм с нейното ръководство, на коя дата, в какъв състав, с какви искания и конкретни резултати, ви информирам, че през периода февруари до ноември 2020 година съм провеждал онлайн срещи с изпълнителния директор на дружеството Александър Калчев. В това число и в рамките на подотрасловия съвет по транспорт, организиран и проведен от изпълнителния директор на Изпълнителна агенция Морска администрация с участието на заместник-министър на транспорта, синдикални организации и други участници. Както посочих, подотрасловия съвет е проведен неприсъствено с използването на онлайн платформа. Основна тема на подотрасловия съвет е настъпилата криза вследствие на пандемията от COVID-19. На заседанието капитан Калчев участва в качеството на заместник-председател на Асоциацията на корабопритежателите в България и изложи основни проблеми пред индустрията вследствие на пандемията. Относно опити за обвързани в каква конкретна форма плащането на държавата, държавни помощи на Български морски флот АД и свързани с неговия частен собственик фирми, заявявам, че категорично не са правени опити за осигуряване каквото и да е от държавни помощи на параходство Български морски флот. Няма информация да е искано подобно нещо и от ръководство на дружеството. В допълнение на горното, искам да отбележа, че параходство Български морски флот се развива успешно, като в момента притежава 32 кораба за масови насипни товари, гореспоменатите 4 кораба в строеж, 6 портови влегача с общ дедуейт над 1,3 милиона тона и средна възраст на корабите в експлоатация от 7 години и половина, което е прави сред най-модерните ефективни компании в този сегмент не само в Европа, но и в света. Дружеството продължава да инвестира в нови модерни кораби, като през 2019 година е сключило договори за строителство на 4 нови 31 800 тонни кораба за превоз на масови товари на обща стойност от над 150 милиона лева, които ще бъдат доставени през 2021 и 2022 година. Благодаря, господин Желязков. Като от това дружество българската държава продължава да притежава 30%. Благодаря ви. Господин Гечев, заповядайте. Имате право на реплика. Уважаеми господин председател, уважаеми министър Желязков, вие и вашата колежка, госпожа Николова, давате тук отговори не само според мен, като търговски агенти на частния собственик на Български морски флот. Нашите въпроси са вие как защитавате държавния интерес, интересите на българското общество. Нека да поясним. При приватизацията новия собственик, председател на надзорния съвет и основния акционер, един от вашите така любими партньори, господин Кирил Домощиев, е заплатил 70% от Български морски флот, 30% са останали. И ние ви питаме, защо сте му подарили другите 30%, а не да каканижете. Нямате представител. Значи, много ви моля, дали сте се уважително към министър. Не ме прекъсвайте. Не ще ви прекъсна, защото правилника ме задължава да го правя. Аз разбирам, че имате функция по защитата на господин Домощиев. Нямам нищо, просто се дръжте възпитано. И ми дайте времето.
Да. И няма да му учите как да се държа. Държа се достатъчно възпитано. Така че, господин министър, вие не отговорихте на въпросите какво правите. Тия 30% безвъзмездно ги върти акционерното дружество на господин Домощиев. Безплатно. Не получавате печалба и обяснявате, защото те си реинвестирали печалбата ми. Разбира се. Аз ли да ви уча, че те имат 1000 начина чрез подизпълнители и трансфери на средства да си прибират печалбата по друг начин? И държавата не получава една стотинка. Вие не може да не знаете, че вашия колега Караниколов, знаете, че той обяви в края на 2013 година, цитирам, поради това, че няма приходи от дивиденти и че няма социално значими ангажименти тази фирма, трябва да бъде продаден дела от 30%, но вие не го продавате 10 години. Защо не го продавате тогава на пазара, за да се прибере държавата съответните средства? Ами защото сте го подарили. Въртат са народните пари, нито получаваме дивиденти, нито си получаваме парите за тези 30%. И какво чакате? И тук сега ми обяснявате какви кораби са купили миналата година. Вие защо не казахте, че акционерното дружество, приватизатор на фирмата, не е изпълнило приватизационния договор? Защо не казвате, че те дължат 54 милиона лева по оценка на вашето правителство и на агенцията за следприватизационен контрол? Защо не казвате, че собственика, който вие хвалите и с който често така се явявате на обществени събития в приятна обстановка, върти българската държава и прави всичко възможно, разигравя да не плати 54 милиона, колкото са му годишните разходи на футболния клуб Лудогорец? Значи ще издържаме футболни клубове, много добре, всички обичаме спорта. Приключвам. Ще си караме яхтите с шампанското и тук ще ми каканиже правителството. Сте му подарили 30%. Това е пълен сапорт, който правите на определени български олигарси. И след 3-4 месеца ще бъде потърсена сметка ден по ден какво е ставало с тия пари. Благодаря ви. Благодаря, че свършихте с каканиженето, господин Гечев. Дуплика. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Гечев, уважаеми народни представители, накратко си нахвърлях няколко наброски по темите, които нахвърляхте в пространството. Може би за разлика от вас, аз не познавам така добре лайфстайла на човека, за когото говорите. Освен това не разбрах дали за вие говорите с Голямова или с Малкова. Дали въпросът е отправен риторично към някой друг или към мен лично? Това, което аз ви обясних, мисля, че за втори път, е, че държавата е запазила 30%, защото такава е била стратегията, която е гласувана 2007 година. Дори са обявени за продажба 70%. Това е стратегията 2007 година. 2008 година така е сключен договорът, за да се продадат 70% за 440 милиона. Държавата е собственик на 30% от дружество с балансова стойност 800 милиона. Това означава, че вие, говорейки за реинвестиране, всъщност не чувате, че аз казах, че става въпрос за фонд неразпределена печалба. Това са много различни неща. Аз съжалявам, но не съм бил ваш студент. Но не съжалявам, а и не съм на изпит в момента, за да коментираме икономически теми. Това, което се показва, е ясно, че с 30%, което е по-малко от 2/3 според изискването на Търговския закон, дори когато представителят на държавата гласува против, мнозинството взима решение. Това въпрос може да го зададете към Агенция за публичните предприятия, съобразно стратегията за приватизация от 2007 година. Благодаря.